В Министерски съвет бяха представени новите генерали в българската армия. Припомняме ви, че на заседанието на Министерски съвет в сряда бе взето решение да се предложи на президента на Република България издаване на укази за производство на нови генерали. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов сподели за какво са разговаряли заедно с премиера на редовното заседание на Министерски съвет. Разговаряхме по темите, свързани с сигурността и проблемите с сигурността в регионите около нас. Разговаряхме и за проектите за модернизация, които са задвижени от Министерство на отбраната. По темите за някои от темите, които са като нужди за българската армия. Но аз ще дам думата на генерал лейтенант Боцев, който с решението вчера и с указа на президента ще получи четвърта звезда и продължава да изпълнява длъжността началник на отбраната. Началникът на отбраната генерал-лейтенант Андрей Боцев е представил лично на премиера Бойко Борисов предложенията за генерали. Боцев заяви, че за освобождаване от длъжността заместник началник на отбраната и от военна служба е предложен генерал-лейтенант Пламен Атанасов поради навършване на пределна възраст. За неговия пост е предложен генерал-майор Димитър Илиев, който ще бъде произведен в генерал-лейтенант. Бригаден генерал Иван Ортоманов е предложен за освобождаване като директор на дирекция операции и подготовка в Министерството на отбраната, за назначаване като заместник командир на корпуса за бързо развръщане на НАТО в Солун и за удостояване със звание генерал-майор. За директор на дирекция операции и подготовка и удостояване със звание бригаден генерал е предложен полковник Маргарит Михайлов, в момента заместник началник на щаба на сухопътните войски. Полковник Васил Лазаров е предложен за длъжността съветник на върховния главнокомандващ на въоръжените сили по военна сигурност, както и за удостояване със звание бригаден генерал. Бригаден генерал Иван Лалов е предложен за освобождаване от длъжността командир на 3-та авиационна база за назначаване на заместник командващ на съвместното командване на силите и за удостояване със звание генерал-майор. Да заеме овакантената длъжност командир на авиобазата, както и за удостояване със звание бригаден генерал, е предложен сегашният заместник командир на базата, полковник Димитър Петров. За назначаване за заместник командир на военноморските сили и удостояване със звание флотилен адмирал е предложен капитан първи ранг Георги Пенев, в момента началник на щаба на военноморските сили.